началото на годината реших, че ще почна Библията от кора до кора да я прочита, за колкото време вземе. И докато си чета и попаднах на Господния ковчег, на кивота на завета, на ковчега на завета в Стария завет. И сега ще видите една снимка на това съоръжение. Я да видим, вижда ли се? Може ли да поугасиме малко кружки да видите? Сега, добре. Вижда ли някой нещо? Добре. Това е така наречения кивот на завета. После ще говорим за него и подробности, но нека да ви го опиша. Това е един съндък в общи линии, който е направен от дърво, цитимово дърво, или това е един вид акация, и обкован с злато от всякъде. Върху него има една златна дъска, направена от чисто злато, масивно злато. И върху тая златна дъска, над капака, има два херовима. Херовимите са едни ангелски същества, които са били с криле. И от долната страна има две върлини, две тояги, две пръчки, които са били проврени. И през тия пръчки са били обковани с злато също и са служили за носене. Може да светнем вече. Служили са за носене на този кивот и на този ковчег на завета, както искате го наречете. Сега, беше много специално всичко около този кивот. Примерно едно от специалните неща, ако си спомнете, в Стария завет един ден филистимците бяха пленили Господния ковчег. Ако сте чели Стария завет и го знаете, този факт. Когато филистимците го връщаха ковчега на завета, те го качиха на една кола, на волска каруца и пуснаха воловете си отидат. И когато израелтяните взимаха от ръцете на филистимците, мисля, че беше, взимаха обратно за себе си това нещо, той е ковчег, те го оставиха на волската кола. И той се разклати от воловете, ковчега се разклати от воловете, и един от хората, който беше там, простря ръката си да го подпре, да не падне ковчега, което беше много добър мотив, ако питаш мене, но Божия гняв пламна срещу него и Господ го уби, този човек. Защо го уби Господа? Защото имаше много строг и много ясен закон в Библията и Бог каза, ковчегът трябва да бъде носен от левити. Той не можеше да бъде носен от кой да е и не можеше да бъде носен от кой да е левит. Трябваше само кореевите потомци, не кореевите, кенеевите, кенейците, мисля, че бяха, които бяха определени да носят Господния ковчег. Така че това беше един много специален, много специално нещо в Стария завет. И ще разберете, що говорим за него. Първото нещо, което искам да ви обърна внимание, че Бог го нарича ковчега на завета. Защо Бог го нарича ковчега на завета? Защо той използва тия думи? Първото нещо, което искам да ви кажа, че той беше направен в момента, в което обществото на Израел сключи завет с Бога. Той беше направен в момент, в който те встъпиха в завет, в договор с Бога. Цялото общество в пустинята, Моисей им прочете закона и каза сега, искате ли да влезете в завет с Бога или не искате да влезете в завет? И те казаха, да, искаме да влезем в завет с Бога. Така че първо той го нарече ковчега на завета поради тая причина. Но вярвам, че повече от това, той беше наречен ковчега на завета, понеже Бог искаше заедно с това нещо да покаже, че той е една личност, която е движен от заветите. Сега, що ви казвам тия неща? Защото за нас днеска заветни взаимоотношения означават твърде малко. Ние даже не знаем. Даже малко странно звучи, ако си помислите, малко странно звучи завет. Какво значи завет? Завет, преведено на съвременния език, е нещо като договор. Не казвам, че е договор, защото договор за нас пак има едно много разтегливо понятие, това нещо договор. Но завета е нещо в старо време, което се сключва и това е нещо като договор, който не може да бъде разрушен или може да бъде разрушен при много трудни условия. Примерно, ще ви дам пример с завета на сол. Библията казва, че има няколко различни вида завета. Един от тях е завета на сол. В завета на сол, двама човека, които искат да бъдат приятели един с друг, взимат две турбички с сол и взима от неговата си турбичка една щипка сол и слага в турбичката на другия, другия взима от неговата и слага в турбичката на първия. И по този начин се смесва солта. Завета на сол може да бъде развален. Тоест, това приятелство може да бъде развалено единствено и само ако човека, който иска да развали завета на сол, вземе кисията с сол на другия и си намери неговите зранца сол и си ги вземе обратно. Разбирате за какво става въпрос? Завета е много силно нещо. В старо време
хората, които са правили завет, ако някой наруши завета си с някой, неговата майка имала задължение да го убие, защото той е нарушил завета си към някой. Завета е едно много силно нещо, което днеска няма същия смисъл. Но Бог е заветен Бог. И Той прави своето взаимоотношение с хората. Бог винаги прави своето взаимоотношение с хората на база на завети. Разбирате ли? И завета, Стария завет и Новия завет са двата глави, които Бог направи. Стария завет е завета, който Бог направи с Израел. Новия завет е завета, който Бог на Отец направи с Христос. И сега всеки, който се намери в Христос, е част от този нов завет. И затова много може да говорим. Що ви казвам обаче тия неща? Аз вярвам, че църквата е време да започнем да ставаме заветни хора. Да ставаме хора, които разбираме от завет. Разбираме. И защо ви казвам това? Защото някой път ние ги взимаме твърде лесно, твърде леко нещата. Примерно, нека да кажем за приятелствата. Някой път ние започваме приятелства в църквата и сме толкова бързи да ги прекратяваме, толкова бързи да ги разрушаваме. Защо? Защото не разбираме заветни взаимоотношения. Ние трябва да сме както Бог е, Бог на завета. И завета не се разрушава от това, че някой те погледнал на криво или някой нещо направил. Завета е нещо, което трябва да ни движи. Взаимоотношенията ни трябва да са заветни взаимоотношения. Аз не казвам, че ти трябва да имаш заветни взаимоотношения с всеки, или че пък още по-малко трябва да се убиваме тук един друг, защото има прошка в Господа. Някой ще каже лемен на това. Но ние трябва да сме движени от тия неща. Ние не трябва да сме движени от това, което света е движен. Един приятел, една приятелка. Ние сме движени от нещо повече. Приятел и приятелката в света ти е приятел и приятелка до едно време. Но в заветните взаимоотношения, това са взаимоотношения, които стават завинаги. Същото е с жената и с мъжа ти. Ти влизаш в заветни взаимоотношения. И завета трябва да... Ние трябва да разбираме заветните взаимоотношения. Амин? Добре, така че ето защо Бог нарича ковчега на завета. Понеже първо това беше направено в момента, в който завета беше направен, и второ, защото Бог е Бог на завета. Върху ковчега, може да видим снимка номер 2, Йоско, върху ковчега имаше едно специално място. Аз ви го определих. Може ли пак да угасиме? Добре, благодаря. Вижте, ковчега имаше капак. Върху този капак имаше от злато направено, солидно злато, една дъска, която беше с два херовима, с разперени крила, един към друг, както надявам се да виждате. Добре, може да светнем отново. Сега, това беше наречено от Бога умилостивилище. Умилостивилище. Много интересно е, защо Бог направи това умилостивилище. Сега, аз мога много да говоря на тая тема и вярвам, че вие също знаете доста неща, но умилостивилище, това беше мястото, в което, това беше най, нека да кажа по друг начин, това беше най-специалното място в Стария завет, където и да погледнеш, няма нищо по-свято и няма нищо по-специално, нито за евреите, нито за който е, от ковчега на завета. И между тия два херовима, които не виждате в момента, между тия два херовима стоеше Божието присъствие. Там имаше една светлина, която чел съм някъде, не мога да сетя къде и откъде са го извадили, но е била синя. И тая светлина се е наричала Божията слава. Други думи, еврейската дума е Шекина. Това е Божията слава. Това е мястото, в което Божията слава е обитал. Това място, ковчега на завета, се държеше в скинията. Ако си представите скинията, тя имаше голям двор. Вътре в самата скиния, тя беше една палатка и се нарича скиния, понеже беше направена от кожи. И затова е скиния идва днеска. Но вътре в тая палатка имаше две отделения. Едното място беше място, в което имаше трапеза с хлябове, безквасни хлябове всеки ден. И това има една голяма символика, за която нямаме време днеска да спираме и да говорим. Но в вътрешното място, в по-вътрешното, най-вътрешното място, това беше така наречения Светая Светих. Това беше мястото, в което беше поставен само ковчега на завета. Там нямаше нищо друго. И в това свято място, в това най-свято място, нямаше право да влиза кой да е. Значи първо аз ви казах, че само левитите имаха право да носят ковчега. И той, за да го носят ковчега, те не го носиха, просто е така, грабват го и го носят, а той беше покриван с едни платове и с едни кожи, така че да не може да го види никой. И това беше едно много свято място. В това място не можеше да влезе кой да е. Не можеше да влезе даже кой да е свещеник. Там трябваше да влезе първо свещеника.
И там можеше да влезе първосвещеника веднъж в годината. Когато той влезеше, обикновено тия свещеници, това съм чувал, не знам къде го пише в Библията и дали въобще го пише, но традицията е била те да ги връзват с въже за крака. И по дрехата, по полата на дрехата на свещеника имало звънчета. И когато свещеника е влизал веднъж в годината умилостивление за хората, тия звънчета са дрънчали. И понеже хората, които всичките други са знали колко свято е това място, те не са искали да стане така, че някой свещеник вътре да умре, защото никой друг не може да влезе да го извади. И затова са го връзвали за крака и в момента, в който звънчетата са спрели да звънят, т.е. човек е спрял да се движи, те са разбирали, че съда на Бога е дошъл. На това място не можеше да влезе кой да е. И свещеника, който влизаше, той влизаше след една много тежка процедура на измивания, на освещения и на много други неща. Той трябваше да бъде чист по всички еврейски закони. Така че това беше най-святото и специалното място, в което Бог самия обитаваше. Това беше мястото, в което славата на Бога стоеше и по този начин Бог показваше на Израел: аз съм с вас. И между другото, нека да отбележа, че когато Новия Завет беше постановен, вие знаете, че Новия Завет беше постановен в момента, в който Христос беше умъртвен, защото си спомнете, Библията ни каза, че Христос издъхна на хълма на Голгота, и Библията ни каза, че завеста в храма се раздра. Тоест, това вече място не беше толкова свято. И от този момент нататък, между другото, изчезва и ковчега на завета. И до днеска евреите не знаят къде е ковчега на завета. Някои евреи смятат, че е във Вавилон, други смятат, че е на друго място, но истината е, че никой не знае къде е ковчега на завета. И това, между другото, за ти от вас, които се интересувате, е една от най-големите дилеми в еврейския ум. Сега ще построим храма, защото те ще го построят рано или късно. Брат Коци, вярвам, че ще дойде до това място да ни говори за храма. Но те ще построят храма и после какво ще сложат Светая Светих? Нов ковчег ли ще правят? Много такива неща. Но моята тема не е да ви говоря за еврейската култура и традиция, по-скоро и вяра. По-скоро искам да ви обясня какво е, за да разберете защо, накрая ще разбереме защо ги говорим всичките тия неща. Така че това беше едно много специално място, над което Божията слава беше осезаема, беше видна. Значи там гореше една светлина, между тия два херовима гореше една светлина, която всеки човек можеше да види. И много пъти в Библията вие може да видите, казва Бог, който обитава между херовимите. Нали? Чували сте го това нещо? И някой път ние си мислиме, че става въпрос за небето. И то става въпрос за небето. Но аз видях препратки в Библията, които ме насочат, че буквално ставаше въпрос за тия два херовима. И Бог, който обитаваше между тия два херовима. Те по този начин го идентифицираха. Бога, който обитава между херовимите там в Ерусалим. Така че това беше едно много, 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 много свято място. Добре, защо беше направено това свято място? Ако дойдете с мен в Изход 25-22, ще видите най-главното предназначение. Нека между другото, преди да дойдем на този стих, нека да ви кажа, че умилостивилището беше място, и Бог искаше да ни покаже с това умилостивилище, че Той е Бог, който трябва да бъде умилостивяван. Защо трябва да бъде Бог умилостивяван? Номер едно, защото Той е съвършен. И номер две, защото Той мрази греха. И комбинацията от тия двете става лошо за нас. Що? Защото ние не сме съвършени и сме грешни. И ето искам да ви кажа нещо. Затова всяка година трябваше първосвещеник и да принася кръв от телци, за да умилостиви Бога. Значи това, че нещо се повтаря всяка година, означава, че не е съвършено. Съгласни ли сте с мене? Факта, че аз трябва да си мия зъбите всеки ден, означава, че нещо не е съвършено. Съгласни ли сте с мене? Нещо в мене не е съвършено. И това, което искам да отбележа, и щом се е повтаряло всяка година, то тая жертва и това умилостивление не е било съвършено. Затова Библията казва, че ние имаме съвършената жертва, Христос, който беше принесен един път за винаги, и това беше съвършено очистване за всички нас, понеже Той не трябва да бъде принасен всяка година отново и отново. И затова ние знаеме, че Бог е справедлив, Бог е съдия, Бог е праведен, обича правдата, и въпреки всичко, ние знаеме, че ние не стоиме пред Бога за нещо, което сме ние и което съм аз, а стоиме пред Бога заради това, което Христос направи. Защото Той влезе в истинското умилостивилище, защото Библията ни казва нещо много интересно. Библията ни казва, че Христос, че Моисей, когато слезе от планината, Бог му каза да направиш скинята напълно според образа, който видя. Което означава, че в небето това, което Моисей направи като скиния, съществува в оригинални размери. И в Новия Завет ни се казва, че Христос влезе в истинската скиния,
Той влезе в истинския храм и принесе кръвта си като жертва. Значи Христос влезе в небесното място, където наистина обитава Бога и където има, наистина има умилостивилище. И там Христос сложи собствената си кръв и по този начин направи умилостивилище веднъж, завинаги, за всички човеци. И няма нужда повече от умилостивление на Бога, понеже Бог беше умилостивен. Сега Той отново е справедлив, сега Той отново се гневи на греха и въпреки всичко е умилостивен и затова може да ме приеме мене и тебе. Не сте ли щастливи за това нещо? Аз лично съм. И съм много запален. Но каква беше функцията на ковчега на завет? Казва в Исход 25-22, един много хубав стих, казва, там, говори за ковчега, ще се срещам с тебе. Там, над умилостивилището, между двата херовима, които са в ковчега с плочите на свидетелството, ще говоря с тебе за всичко, което ще ти заповядам за израелтяните. Това беше място, което Бог реши и Той каза, аз искам да те срещам и това е мястото, на което ти ще ме срещаш, каза Господа. Това е мястото, на което... Така че ковчега на завета беше направен като място за среща. Забележете, че срещата беше над умилостивилището. Значи ти трябва да миниш през умилостивлението на Христос, преди да получиш среща с Бога. И Той каза, там ще те срещам на умилостивилището. Сега, какво имаше вътре в ковчега? Някой интересно ли ме на това нещо? Между другото, нека да ви кажа, че много хора са умрели, защото са отворили ковчега. Един ден, в историята на Стария Завет, ако четете, ковчега, когато пристигна от филистимската земя, едни хора бяха толкова заинтересувани да видят какво има в него, че земяката го отвориха капака, да видят какво има в него. И Библията казва, че настана мор между тях и бяха много убити, понеже Бог го беше направил и никой нямаше право да го отваря това нещо. Никой няма право, никъде в Библията не се говори, че който и да е, има каквото и да е право да отвори ковчега и някога да погледне в него. Даже Арон. Библията ни казва, слава да бъде на Бога, в Евреи 9.4 ни казва какво имаше в ковчега. И аз искам да ви говоря за тия неща, защото върху тия неща лежи завета на Бога с неговите хора. И това са едни обещания, и това са едни неща, които са символично сложени там. Защо? Интересно ми е защо Библията ни казва, ако четете с мене, гдето бяха златната кадилница, говори се за скинята, и ковчега на завета. От всякъде обкован със злато, в който бяха златната стомна, съдържаща манната, а Ароновия жезъл, който и плочите на завета. Това са трите неща, които имаше в Господния ковчег. Имаше стомна с мана, манна е храна, за която ще говорим след малко, имаше плочите на завета, имаше жезъла на Арон, който разцъфтя. Защо Бог постави точно тия три неща? Той искаше да комуникира нещо с нас, той искаше да ни научи на нещо. И сега ще ги разкрием тия неща, ще ги отворим да ги видим. Защо Бог ги сложи? При всички положения тези неща не бяха сложени вътре в ковчега за свидетелство. Да ви го кажа ли пак? Тия неща не бяха сложени вътре в ковчега за свидетелство. Защо? Защото никой нямаше право да го отваря. Какво свидетелство ще е за тях, като никой няма право да ги види тия неща? Така че ето какво искам да ви кажа, приятели, ковчега на завета беше направен с друга цел. И тя беше за да комуникира нещо друго Бог. Той всъщност искаше да покаже на хората нещо, на което неговия завет се основава. И този завет се основава с тебе също на същите неща. И аз искам много добре да ги разбереш. Първото нещо, той сложи вътре плочите на завета. Между другото, нека да ви отворя още малко тая история. Бог показа. Помните ли кои плочи бяха сложени в ковчега на завета? Първото нещо, което се случи, Бог извика Моисей за 40 дена на планината, той отиде на 40 ден, се върна, евреите си бяха направили теле, на което се кланяха. Помните ли го това нещо? Ето какво искам да ви кажа. Той, Моисей, се връща от планината с 10-те Божи заповеди, които бяха на две плочи, и когато се връща и вижда телето, той се ядосва и струшава тия камени плочи. Помните ли го? Следващото нещо, което се случва, Библията ни казва, че втория път, когато Бог даде заповедите на Моисей, не вече Бог му даде плочите, а Моисей ги направи плочите и Бог ги написа. Защо се случи това нещо? Сега за мен съвършеното би било Бог да даде плочите и да ги напише. А той позволи така да се случат нещата, че плочите да бъдат направени от човека, а надписът е от Бога. Аз искам да ви кажа, според мене, това беше едно показване от Божия страна и Бог показваше на хората, че този завет няма да е съвършен. И че ще дойде нов завет. Сега, това бяха плочите на завета. Плочите на завета бяха сложени вътре в ковчега. И те символизират няколко неща. Първото, те символизират Словото на Господа.
Плочите на завета съдържаха 10 заповеди, които символизират Словото. И Словото е нещо, което Бог е подарил на мен и на тебе. И ние трябва да сме много благодарни. Той гради своето царство и нашия завет с него лежи върху неговото Слово. Само си помислете, християнство без Библията, на какво би приличало? Библията и Словото на Бога е нещо, което е дадено на нас и ние трябва да изградим живота си на него. И завета на Бога е с хората, които са хора на книгата. Сега, нещо искам да ви кажа, което на мен, аз, когато се подготвих за тази служба, реших да прочита тия 10 заповеди, за да видя за какво става въпрос и да видя дали Бог няма да ми открие нещо там. И знаете ли, за първ път го виждам това след толкова години на вяра и на четене на Библията. Всъщност, Божите заповеди, 10 Божи заповеди са разделени на половина. Първите 5 заповеди касаят връзката ти с Бога. И вторите 5 заповеди касаят връзката ти с хората. Ама толкова отчетливо се вижда това нещо, ако седнеш да ги прочетеш в Второзаконие и в Изход. Че аз се впечатлих и после веднага се сетих, че в Новия Завет, ако обърнете Новия Завет, какво беше сентенцията, най-главната сентенция, която Христос ни остави? Той какво каза? Обичай Бога и обичай ближния. Същия Бог, който идва и толкова ясно казва, виж, ето моите акценти. Бог казва, виж, аз искам да акцентирате на това. Ето моето слово и в основата на моето слово, на което завета ми с вас трябва да стои, е две неща. Връзката ти с Бога и връзката. Така че, това е първото. Това е символа на това нещо. Второто нещо, което Бог сложи в ковчега на завета, беше жезъла на Арон, който разцъфтя. Това е една случка, когато бяха преживели един бунт, бяха се надигнали Корей, Датан и Авирон. Корей, между другото, беше един от потомците на левитите, който срещу Моисей и каза, ай стига ви толкова, само вие сте пророци, само вие служите на Господа. И тогава Моисей се заболя от душата, заболя го за първ път, се каза толкова ясно, че Моисей се разстрои наистина много тежко. И тогава той каза, Господи, не поглеждай благосклонно на тяхната молитва. Моисей да се моли с тази молитва е страшничко. И каза, добре, щом сте и вие свещеници на Бога, ето какво, съберете всичките хора, всеки и да видим Господ от кого ще приеме Тамян. Застанаха 250 кадилници, мисля, че бяха на другия ден. Всичките корееви приятели бяха мъртви, понеже Божия гняв дойде върху тях. Веднага след тази история, Моисей събра всичките лидери на Израел и каза следното. Дайте ми 12 жезала. Всеки лидер на племе да си даде жезала. На него ще напишеме името на жезала и ще ги сложиме пред Господа. И Господ ще покаже кого е избрал на сутринта, когато видиме кой жезъл е разцъфнал. Сега колко от вас разбирате за какво става въпрос, като казваме жезъл? Това е просто една тояга, която е изсъхнала преди много-много време и е стояла в ръката и се е подпирал, защото лидерите на Израел бяха възрастни хора. И между другото Библията казва горко на оная нация, на която лидерите са и млади хора. Някой път ние се гордееме с това, че имаме... Гледах един депутат от, няма казвам коя партия, от тия, дето напредват много. И се хвали, че на 22 години той бил в парламента и на 21 си колко години станал евродепутат. И това трябва за нас да... Истината е, че ако ние четеме Библията, това трябва да е срам за нас. И ето какво искам да ви кажа. Господ каза, съберете всички и жезъл на Арон разцъфтя, който показваше Божия избор. Второто нещо, което Бог иска да ни покаже с този ковчег, беше нещо много просто. Той казваше с други думи, вижте, избора принадлежи на мене. Това, аз виждам в този жезъл две неща, които Бог ми показва. Първото нещо, че Бог е суверен и Той избира кого да спаси и кого да не спаси и кой какво да прави. И ние трябва да сме много благодарни, защото ние с Тебе сме оне жезъл, който разцъфтя. Ние с Тебе сме ония хора, които бяхме мъртви. Библията казва, че ние сме били дива маслина, отсечена, изхвърлена някъде и сега сме били присъдени отново. Това, че този жезъл разцъфтя показва, че Бог ще избере хора и Бог избира хората си. Той избира Арон ли да е човека, с който ще общува и свещениците, от които да са, или някой друг. Той е суверена и той избира. Някой може ли да каже слава на Бога за това, че ни е избрал нас? Той е избрал мене. Представяш ли си? Аз ако бях Бог, аз последния, който щях да избера, мене си. Бог избира. Казва, виж, аз съм суверен. Аз казвам кой ще. И другото нещо, което Бог тук ни показва, че той е Бог, който не толерира бунта. Може да имаш различия понякога с лидерите. Аз имам големи различия с някои лидери на национално ниво, невярващи. Някои политически лидери, имам големи различия с тях. Някои вярващи имам големи различия. Но въпреки всичко, аз не искам да ходя в бунт. Защото бунта не е нещо, което Бог толерира. Това не означава, че не трябва да казвам истината понякога.
Тук ли сте? Едно е да казваш истината, друго е да си в бунт. Да казваш истината не е да си в бунт. Ако някой лъже и кажеш, брат ми, лъжеш, ти не си в бунт. Ти му казваш истината. Изобличаваш го. Има разлика в тия неща. И сега не ми е време да говоря за тия неща. И не искам да говоря. Но мислете върху тях. Защото напоследък се надигат случаи в България и в общественото пространство. Хора, които твърдят, че дадени неща, които някой прави, са били бунт. Но има разлика между това да си в бунт и да казваш истината и да задаваш въпроси. А, какво ще кажете за това? Ако питаме нашите политици, извинявайте господине, как вие за 4 години депутат станахте милионер? Бяха преди, не знам дали си спомнеш, преди години имаше един юнак, питали го, абе извинявай, декларира си, и той явно, че и къл не му стига човека, но се декларирал имуществото преди да влезе в парламента и след като излезе от парламента. И се оказа, че разликата е няколко милиона. И го питат, абе, вие господине, как така събрахте толкова пари за толкова време? Той казва, ми спестях от закуски. Какви закуски са били? Какъв е въпроса? Въпросът е, сега, бунт ли да питаме? Чакай сега, ние сме те изпратили там. Ти какво правиш? Как става това? Нали? Всички го приемаме за нормално. Но някои други неща ние не ги приемаме за нормално. Примерно, да питаме за миналото на някои хора, които през годините са правили неща, които най-малко задаваме въпроси за тях. И да ги питаме, бе, какво си правил тогава? Да дойде да ви каже, да, направих това и това и това. Бог ще ми прости, слава на Бога, прегръщаме се, целуваме се по-братски и продължаваме напред. Но понякога истината трябва да бъде да излезе наяве. И ние трябва да знаем истината понякога. И това не е бунт. Да се бунтуваш е друго състояние. Да се бунтуваш е нещо много... И няма да говоря за това повече. Ще говорим някой друг път. Добре, и последното нещо, бързам, защото наистина напреднахме с времето. Последното нещо, което беше... И това беше акцента ми, затова исках да ви, при цялото време ви докарах, за да ви покажа това, което ще ви кажа сега. Последното нещо, което беше сложено в Господния ковчег и в ковчега на завета, беше стомна с манна. Манната беше ангелска храна, която беше дадена на евреите по времето на пустинята, за да не умрат от глад. Това беше небесен хляб, който им беше даден от Бога. Сега, какво символизира това? Това символизира Божието снабдяване за твоя живот. Бог е в завет с тебе. И Библията ни казва, че всичко мое е Негово и всичко Негово е мое. Виж, евреите, аз се замислих за това, като се подготвих и си казвам, добре, представете си евреите. Библията ни казва, Моисей преброи евреите, бяха 600 000 мъжете само, между 20 и 60 години. Значи, само мъжете бяха 600 000. Значи, по някои груби сметки, в пустинята имало 3 милиона човека. И аз си мисля сега, представяте ли си го това нещо? Влизат 3 милиона човека в пустинята. В пустина, дето няма, нали, пустината си е пустина, както си я представяме, нали, с пясък, с всичките му там екстри, някои пустини не са песъчливи, са каменисти, но при всички пустини характерното е едно, че растителността и начина да преживееш е много оскъден. Аз само ще ви подхвърля една идея. Съвсем наскоро гледахме новините и там разказват за тая катастрофа, която се случва в Либия. И само казаха, че около 100 000 човека имат храна, имат вода, само че имали само 6 химически туалетни. На 100 000 човека, може да си представите. И аз се замислих, като говорим за тия неща. Ами, добре, тия 6 милиона само физическите им нужди. Имам преди да... Това е проблем, бе, хора. 3 милиона човек. А как ще ги храниш тия 3 милиона? Ами как ще ги поиш тия 3 милиона човек? И ето какво казва Господ, иска да ни покаже тук. С други думи, те бяха поставени в една ситуация, която беше безнадежна. Няма начин да вкараш 3 милиона човека в пустината и те да останат живи. Бог искаше да покаже нещо с тая манна. Искам да ви покажа, каза Господа. И ето какво искам да ви покажа. За мен няма безнадежна ситуация, номер едно. И номер две искам да ти кажа, аз мога да те снабдя където и да си. Каквото и да стана с тебе, аз мога те. И чуйте, това е част от завета на Господа. И той им го показа. И каза, искам да сложите тая манна вътре в ковчега, за да помните и за да знаете, че моят ковчег е установен, моят завет е установен за вас. И част от моя завет с вас е вие да бъдете снабдявани от мене. Аз като го разбрах това, направо светнах като крушка от 150 вата. Ето какво искам да ти... Божието снабдяване е част от завета му, част от договора му с тебе.
И в Новия Завет, нека да отидем в Новия Завет. Новия Завет, какво каза Господа? Казва, не се безпокойте за дрехите, за яденето и за покрива над главата. Това е, аз съм си го написал в моите записки, програма минимум. Това е снабдяване, за което той обеща и каза, от тук надолу няма на къде да ходиш, мой човек. С други думи, някой път си в пустинята и някой от нас, колко от вас сте го преживявали това, минаваш през време, когато буквално на следващия ден не знаеш дали ще е там манната, но тя е там. Някои мои приятели са ми разказвали как не са знаели какво ще ядат, на другия ден и са ядели винаги пирожки, много са ги обичали. Нали? Аз съм имал случай, и когато наистина свършвах яденето вкъщи, свършва, няма откъде да дойде, звъни някой на вратата и ми носи една турба с ядене. Има някои моменти, в които ти минаваш, през които в пустинята си. Няма изобилие, обаче ето какво става. Снабдяването на Бога ще е там. Що ви казвам тия неща? Защото трябва да знаете, че това е част от завета ти с Господа. Неговото снабдяване за твоя живот. И той затова сложи тази стомна. Друго обаче, което искам да ви кажа, аз вярвам, че има още един вид снабдяване. Защото в пустинята те бяха снабдявани ден за ден. Обаче в обещаната земя Бог каза, ще ви заведа в земята, в която течат мляко и мед. Помните ли? Добре, според вас течаха ли мляко и мед там? Дали течаха мляко и мед? Според вас, дали имаше някой река, медната река, да тим си вземем някой друга кофа мед да си начерпим. Дали течеше мляко? Какво искам да ви кажа с това? Защо Бог го казва тогава това нещо? Защо казва, че ще текат мляко и мед, като не текат мляко и мед? Какво иска да каже Бог? Дали, както казва брат Коци, Библията е точна книга? Аз ще ви кажа, точна е. Бог нямаше предвид, че буквално ще текат мляко и мед. Бог казваше, че ще има потенциала за това нещо, може да се направи и може да стане и да имаш изобилие във всяко отношение. С други думи, искам да ви кажа, че когато те влязаха в обещаната земя, нещо се промени за тях. Манната спря, а те трябваше да почнат да работят. Защото за манната не трябваше да работят. Какво иска Бог да покаже? Има две фази, има два момента на снабдяване. Един момент на снабдяване е снабдяването, когато той дава манната. Обаче ти, когато ти дава манна ден за ден, си в пустинята, човек. И има снабдяване, и то е начин на снабдяване, когато ти започваш да чете млякото и меда, обаче за тях трябва да се трудиш. Или за тях трябва да сееш и да жениш. Един е начин на снабдяване, е той е начин на снабдяване. Манната, някой не иска да се... Няма да влизам в подробности, ама само си представете някой, който влиза в обещаната земя и очаква да види една река от мед и една от мляко. И вижда едни поляни. И ние сме доброжанци, разбираме от поляни. Знаем, че всичките поляни искат мотики. Всичките ниви искат работа. Така, тук не е за мен, човек, аз се връщам в пустинята. Там не трябваше да правя нищо. Но Бог искаше да ги вкара на мястото на изобилие. И мястото на изобилие изисква работа. Изисква сеене, изисква женене. Някой ще каже ли амин на това? Добре, защо ви казвам тия неща? Защото вярвам, че ние трябва да разбираме снабдяването на Бога. Някои от нас сме свикнали да живеем в пустинята и някои от нас се удоволстваме в това да живеем ден за ден и да виждаме как някой ти чука на вратата и ти носи една турба с манджа или някой друг ти чука на вратата и ти носи пирожка или нещо друго става. Или шоколадови бомбони. Или печено пиле. Някои от нас сме свикнали да живеем на манната. Но ей, дошло е време, когато трябва да влезеш млякото и меде текат. Трябва да влезеш в мястото на изобилие и там ще иска нещо да се случи. Там ще иска време за сеене и там ще иска очакване и вяра за жетва. И аз ще ви кажа само два или три примера. Значи моята идея с това е да ви насърча и да разберете, че има място на изобилие и място на снабдяване в Бога.